Добър ден на всички! Първо, изключително от сърце искам да ви благодаря на всички, които сте тук днес, защото, както каза току-що Иво, сме се събрали да направим нещо хубаво за волейбол. Много накратко искам да ви разкажа поради каква причина и как стигна до тук. Нещата са много прости. Събрахме се и се чудехме и се гледахме хора, между тях тук присъстващи спонсори, волейболисти и треньори. И в разговори се чудехме какво можем да направим, така че това, което е на сърце на всички нас, да стане още по-хубаво. Въпросът беше много прост. Значи, човек, за да стигне до отговорите, трябва да се зададе правилните въпроси. И ние си задавахме въпроса какво искаме да направим. Иска ли някой от нас да изкара пари от тази инициатива? Не. Има ли нужда някой от нас от слава или от някакви почести или длъжности? Не. Така спонтанно се роди идеята, подсказана от един от тук присъстващите бизнесмени, да направим едно сдружение с нестопанска цел, в което всеки, който иска да помогне, с каквото може, дали с пари, дали с работа, дали с организация, да дойде, да се включи и да даде нещо за волейбол. Аз наистина съм щастлив, защото тези хора, от които се роди тази идея, която според мен е наистина уникална, такива сдружения като нашето съществуват много в Европа. Предполагам, че има и в България. Но както каза Иво, важно е това да остане не на думи и не само с едно учредително събрание, а на дела. Пример за това са тия хора тук от първите редове, които веднага, абсолютно спонтанно и по собствено желание, без никакви амбиции или задни цели, заявиха своята безрезервна подкрепа и готовност да дадат средства, с които ние да започнем първите инициативи. Какво имаме в предвид? Клубовете в България, особено тези, които са по малките градове, очевидно имат проблеми с материалната база. Очевидно имат проблеми с кадрите. Имат проблеми с детско-юношеския спорт. Ние не можем да оправим всички техни проблеми. Защото това би било утопия. Обаче искам да започнем да им помагаме. Идеите са много, много прости. Говорим в българския волейбол, че в последно време има липса на добри посрещачи. Задавахме си въпроса, защо е така. Защото в България има 2 машини за начален отбор. За сравнение ще ви кажа, че в клубовете от Европа всеки отбор има минимум 2. Затова първите ни цели са такива. Да закупим, например, машини за начален удар и да помогнем да ги разпределим между клубовете, така че те да имат една възможност, добра възможност да тренират. Изостанали сме по отношение на анализа и статистиката, което е нещо необходимо в съвременния волейбол, тъй като също се искат така значителни средства, за да може да се осъществи тази дейност по клубовете. Трябва да се обучат кадри, трябва програмата Data Volley да имат всички, трябва да има обмен на данни между клубовете, нещо, което го има на всички първенства в Европа. Искаме да работим в тази посока. Детско-юношеския спорт. Искаме да направим много неща там. Защото, както каза преди малко дядо Галактион, трябва да се обърнем към децата. Тук в момента между вас има треньори, които въобще нямат нужда от представяне и които в годините са създали толкова много състезатели за националните отбори, защото, според мен, това е лично мое мнение, защото тогава имаше изградена схема на времето. Имаше система, която работеше. Сега се работи на парче и такава система няма. Ние нямаме амбициите да оправим всичко и да изградим някаква съвършена система, но искаме да дадем възможност на треньорите да си вършат по-добре работата, повишавайки тяхната квалификация и създавайки им необходимите условия. Има собственици на клубове между вас и знаят много добре с какви тежки проблеми се сблъскват в ежедневната си работа.
Имаме голямото желание да помогнем на собствениците на клубове, на треньорите и на младите състезатели. За щастие, националните отбори с подкрепата на държавата успяват да се справят в подготовката си. Но всички останали са зле. Нашите амбиции са с наши собствени средства, т.е. събрани между нас, всеки да дари кой колкото може, всеки даде труд кой колкото може, организация каквато му е по силите, да започнем да решаваме тези проблеми. Затова искам да благодаря на всички вас, които дойдохте днес, защото съм абсолютно убеден, че тук няма човек в залата, който да е дошъл с задни мисли. Всеки иска да помогне. Кой колкото може и с каквото може, но на всички ви благодаря.